Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео ще си поговорим за американските визи. Ще обсъдим стъпка по стъпка какво трябва да направим, за да стигнем до интервю. Каква е цената на интервюто за американската виза, трудно ли се попълват всички документи и какво ни е нужно. Но преди да започнем това видео, абонирайте се за канала ми Искам банката, за да не пропуснете нито едно видео. Както и по този начин вие побеждавате алгоритъма на YouTube и сами избирате какво да гледате. Аз миналата година през ноември месец имах запазен час за интервю в Американското посолство в София. Очаквах, че ще бъде много трудно, даже така бях малко в паника преди самия ден, но в крайна сметка всичко мина толкова леко. Не е толкова страшно, колкото звучи. Първата и най-важната стъпка е да разберете каква виза ви трябва. В това видео ще говоря за туристическата виза тип B1, B2. Тя е валидна в срок за 10 години, като имате право всяка година да пребивавате по 90 дни в Америка и естествено без да работите. Просто сте като турист. Но как да разберем каква виза ни трябва? Мислех, че ще бъде доста лесно първоначално, когато влязох в сайта на посолството на Америка, но бих казал, че за мен беше малко объркващо. Заради това реших да им звънна по телефона. Обясних какво искам да правя в Америка и хората директно ме опътиха какъв тип виза на мен ми трябва. Следващата стъпка, която е много важна, е да отидете в някой фото и да се снимате. Казвате, искам снимка 51 на 51 мм, която да бъде за американска виза. Но освен на хартиен носител, трябва задължително да я вземете и в електронен файл. Третата стъпка е да посетите сайта travel.state.gov. Оттам ще видите къде може да попълните формуляр DS-160. Формуляра е на английски език. И имайте в предвид, попълването му отнема поне 3-4 часа, така че отделете си, даже бих казал, половин ден. Във формуляра има много въпроси, не знам дали мога да ги споделя какви са и заради това няма да го направя. Но искам да кажа, че информацията, която давате, трябва да бъде на 100% коректна, защото те винаги могат да проверят дали е така, както сте написали. След това, когато си попълните целият формуляр, ще дойде време и да прикачите снимката, която са ви дали от фотото в онлайн формат. След като вече го имаме формуляра попълнен и с прикачена снимка, време е да го запазите. След това ще ви излезе една бележка, която задължително трябва да принтирате. На нея се намира един индивидуален код, който е само за вас и не трябва да го давате на никой друг. Когато вече сте си го и разпечатали, следващата ви стъпка е да преминете към следващия линк, който е описан в сайта им. Много е лесно и оттам трябва да отидете да си платите самото интервю. Лесно става, въвеждате си този въпросния номер, който е само за вас и след това плащате сумата от $185. Когато сумата вече е платена, ще ви излезе нов прозорец, откъдето може да си запазите час за самото интервю. Имайте в предвид, че часове не се дават от днес за утре. Поне минимум месец и половина предварително трябва да имате запазен час. И когато вече имаме попълнени всичките документи и имаме запазения час, чакаме да стане време да отидем на интервю. Когато настъпи този ден, трябва да бъдете там поне половин час по-рано. В себе си трябва да носите задължително бележката, която сте разпечатали, паспорта, както и една от снимките в хартиен вариант, която да бъде изрязана 51 на 51 мм. След това трябва да си изключите всички мобилни телефони. Първата спирка е още отвънка на едно гише, където ти проверяват паспорта. След това отиваш на проверка на личните вещи и там трябва да си оставите задължително телефона.
След това вървите до трето гише, където даваш паспорта и абсолютно всички документи с вас. Там те препращат на следващото гише, където трябва да дадете вече и самата снимка, който е в хартиения вариант. След това, последно гише, където трябва да дадете пръстови отпечатъци. И след това се нареждате на опашката за консула и чакате да стане вашия ред. Имайте в предвид, много хора имаше, които не говореха добре английски език, но се мъчиха и стараеха да си изкарат интервюто на английски. Но според мен това е голяма грешка, не го правете, защото консулите са длъжни да знаят български език. Аз лично реших да си проведа интервюто на български. Това не трябва да го заявяваш предварително, просто отиваш и почваш да говориш или на български, или на английски език. Въпросите за всеки са индивидуални, така че няма как да ви ги кажа, а и нямам право, примерно, да кажа моите въпроси, които ми зададоха. Но само ще кажа, че беше лесно, не беше трудно. И тук вече след няколко въпроса, които са задали, следва и дали ще получа визата или не. Ако ви върнат паспорта, това означава, че не сте одобрен и може да кандидатствате наново след около година. Но задържат ли ви паспорта и ви дадат една бележка, на която има инструкции как ще си получиш паспорта, това означава, че сте одобрени за виза. На тази бележка е описано, че в срок на 7 работни дни ще получите паспорта си по e-конт. Бих казал, че всичко мина при мен много добре, много съм доволен. Притесненията и страха, който го имах преди самото интервю, бяха наистина на празно. Така че, не знам, късмет ли имах, или просто защото пътувам толкова много и хората виждат, че аз пътувам и се връщам постоянно. Но да, имаше също така и на много хора, които отказваха визи, връщаха им паспортите, но вече за тях не мога да кажа те дали са кандидатствали за туристическа виза или за някакъв друг тип. Но да, ако искате да отидете като турист, визата е B1, B2, но за да сте сигурни, препоръчвам да звънете направо на посолството. На тях телефонни номера отговарят българи, така че свободно си говорите български език. Надявам се, приятели, с това видео да съм ви бил полезен и ако ви е харесал, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно, както и по този начин побеждавате алгоритъма на YouTube и вие сами избирате какво да гледате. Може да последвате и в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok, за да следите кога ще отида в Америка, кога ще има travel влогове от щатите. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.